Един млад мъж седял на пейка в парка. Оглеждал хората и тежко въздишал. До него на пейката седял един възрастен непознат човек и го попитал: „Какво така силно ти тежи, синко? Сподели, може да олекне.“ Момчето казал: „Дълго време търся любовта, но никъде не я откривам. А където и да погледна, виждам, че всеки вече е намерил своята. Искам да знам какво да направя, че да срещна моята.“ Мъжът се усмихнал и му казал: „Виждаш ли, синко, любовта е като пеперудата. Колкото повече я преследваш, толкова повече тя бяга. Седнеш ли някъде спокоен, сама каца върху теб.“ Момчето се замислило над думите му и добавил: „Но това не отговори на моя въпрос. Какво да направя аз, че да срещна своята по-бързо?“ Мъжът се усмихнал и добавил: „Там е работата, синко, че нищо особено не трябва да правиш, освен да престанеш да мислиш и да се тревожиш за това, което искаш толкова силно. Да се радваш на дните си и някой ден, когато съвсем не очакваш, любовта сама ще открие. Тя най-често идва тогава, когато никой не я очаква.“